Казвам се Пламен Петков Попов. Баща ми е един от внуците на дядо Поп Минко. Най-малкият му внук. Дядо Поп е бил един от хората, които са били сподвижници на Левски. Един от основателите на комитета. Река Скът е била преляла много. Заптиите били на мостчето, било дървено малко мостче. Заедно с един друг, който се казва Печев, или Бечо го казват, се опитали да прекарат Левски през моста. Дядо Поп Минко е свалил калимавката си и почнал да обикаля покрай нея. Бечо почнал да пляска и да играе хоро. Заптиите се събрали и почнали да ръкопляскат и те, защото папаза е бил луд, те така казвали. И през това време в Левски служила една качулка с едни чували, един магаре е покрай чувалите и успял да мине през моста. Това е историята, която са ми разказвали моите лели или внуците на дядо Поп Минко. Много гладни години били, много гладни години. И владиката идва от Враца, обаче дядо Поп е бил на реката, ловил риба с мрежата, което било против всякакви канони. И владиката го извиква във Враца. Дядо Поп отива във Враца и почва да му се кара владиката. Дядо Поп сваля калимавката и рекал: това е дядо Поп Минков, на него се карай. А това е, вика, Баяти Минков, има 8 деца да изхранва. Няма кой да ги изхрани друг. Това е другата история, която знам със сигурност. Ама той 8 деца е имал. 4 момчета и 4 момичета. Като баща ми е най-малкият такова. А най-голямата, която е, разликата е близо с 18 години, тя е изгледала и баща ми. Петруши или Катиша, и казват още. Да. Всичките имат наследници? Не всичките. 2 от дъщерите нямат. Само тия двете сестри нямат. Почти всички други имат. Тази жената, която тя е на най-малката сестра, тя е потомък на най-малката сестра на Леля Минка, тя е женена в Липница. Е била женена. Другата родата същевременно дядо ми, или сина на дядо Поп Минко, е бил даскала на селото тук. Това брат му, защото и те били доста деца, брат му е бил кмета на селото. Викат те?